Искам да се срещна с мениджъри от големите компании в България, за да им предложа иновативно решение – нова дигитална платформа, подпомагаща управлението на хора. Как да стигна до тях? Рекламирай пред HR-ите. Те имат най-голям опит в това и имат достъп до висшия мениджмънт на всяка компания. Как? Влез в сайта на есенната конференция на Българска асоциация за управление на хора и разбери повече.